Българската народна банка е отговорната институция за възлагане на производството и пускането в обращение на евромонетите с българската национална страна. На общата страна на монетите от 1, 2 и 5 цента е представено земното кълбо с Европа, Африка и Азия. 1 цент е с диаметър 16,25 мм, дебелина по гурта 1,67 мм, тегло 2,30 грама, форма кръгла, цвят меден, състав стомана с медно покритие, гурт гладък. 2 цента е с диаметър 18,75 мм, дебелина по гурта 1,67 мм, тегло 3,06 грама, форма кръгла, цвят меден, състав стомана с медно покритие, гурт гладък с бразда по дължината на гурта. 5 цента е с диаметър 21,25 мм, дебелина по гурта 1,67 мм, тегло 3,92 грама, форма кръгла, цвят меден, състав стомана с медно покритие, гурт гладък. На националната страна на българските евромонети от 1, 2 и 5 цента е изобразен Мадърският конник, скален релеф от 8 век, включен в списъка на световното културно наследство. С надпис на кирилица отгоре е държавата на емисия – България, а отдолу стотинка за 1 цент и съответно стотинки за 2 и 5 цента. Наименованието на българските разменни монети, използвани в обращение. Вдясно е годината на емисия – 2026. На общата страна на монетите от 10, 20 и 50 цента е изобразена географска карта на Европа. 10 цента е с диаметър 19,75 мм, дебелината по гурта 1,93 мм, теглото 4,10 грама, формата кръгла, цветът златист, състав сплав северно злато, гуртът вълнообразна форма. 20 цента е с диаметър 22,25 мм, дебелина по гурта 2,14 мм, тегло 5,74 грама, форма испанско цвете, цвят златист, състав сплав северно злато, гурт гладък с напречни вдлъбнатини. 50 цента е с диаметър 24,25 мм, дебелина по гурта 2,38 мм, тегло 7,80 грама, форма кръгла, цвят златист, състав сплав северно злато, гурт вълнообразна форма. На националната страна на българските евромонети от 10, 20 и 50 цента е изобразен Мадърският конник, скален релеф от 8 век, включен в списъка на световното културно наследство. С надпис на кирилица отгоре е държавата на емисия – България, а отдолу стотинки – наименованието на българските разменни монети, използвани в обращение. Вдясно е годината на емисия – 2026. На общата страна на 1 евро е изобразена географска карта на Европа. 1 евро е с диаметър 23,25 мм, дебелина по гурта 2,33 мм, тегло 7,50 грама, форма кръгла, цвят външен пръстен златист, вътрешен кръг сребрист, компоненти и състав външен пръстен месинг, вътрешен кръг 3 слоя, мед никел, никел, мед никел, гурт, поредица от гладки и назъбени сектори. На националната страна на българските евромонети от 1 евро е изобразен Свети Иван Рилски, около 876-946, български духовен водач, живял като монах-отшелник, чудотворец и небесен закрилник на българския народ, основател на Рилския манастир. С надпис на кирилица вдясно е държавата на емисия – България, а вляво от изображението на светеца са разположени надпис на кирилица Евро и годината на емисия 2026. На общата страна на 2 евро е изобразена географска карта на Европа. 2 евро е с диаметър 25,75 мм, дебелина по гурта 2,20 мм, тегло 8,50 грама, форма кръгла, цвят външен пръстен сребрист, вътрешен кръг златист, компоненти и състав външен пръстен мед никел, вътрешен кръг 3 слоя, месинг никел месинг, гурт, надпис върху финно назъбен гурт. На едната половина е изписано
Боже пази България, а на другата обърнато е изписан същият надпис. На националната страна на българските евромонети от 2 евро е изобразен Паисий Хилендарски около 1722-1773 година. Български народен будител и духовник, автор на първото възрожденско произведение в българската историография «История славяно-българска», с надпис на кирилица вдясно е държавата на емисия – България. Вляво от изображението на портрета са разположени надпис на кирилица «Евро» и годината на емисия 2026. В обращение от 1 януари 2026 година